ожесточена битка там между Керчев и Крис Гади. Венцислав Керчев също стартира. Много важна бе тази намеса на Венцислав Керчев. Срещу него Венцислав Керчев. Аз съм Венцислав Керчев, на 21 години съм, играя централен защитник в Ботев Враца. С началото на новия сезон клуба посили редиците си с няколко нови попълнения. Едно от тях е и бившият капитан на Лудогорец 2, Венцислав Керчев. Със своите качества и амбиция за победа, той много бързо се превърна в неизменен титуляр в редиците на Сашо Ангелов. Венцислав Керчев е една от младите надежди на българския футбол. Преустъпен от Лудогорец защитник, бе един от най-стабилните ни футболисти в предсезонните мачове. Очакваме да има водеща роля в тежките битки на Първа лига. Като почти всички момчета се запалва по футбола от малък покрай игрите с баща си. Още от малък с баща ми ходим да ритаме и да играем. И още от малък така се запалих по футбола и до ние днешен така ми е любим спорт. На 7 годишна възраст родителите му го записват в местния Дунав. За малко играе в частната школа на Левски Русе. На 13 години решава да се яви на кастинг в Лудогорец, където е одобрен и година по-късно вече е във формациите на Орлите. Там започва и пътят му към професионалния футбол. Аз съм от почти самото начало там. Минал съм през всички гарнитури. На 18 години става един от най-перспективните юноши, като играе титуляр в основния отбор на Лудогорец. След 26 мача е преотстъпен на Локомотив Горна Оряховица, за да развие качествата си. Имаше право в А група за една юноша, аз бях човека. Борех се много, тренирах и се радвам, че ми се даде шанс. Ами сега не искам да отличавам някои треньори, но повечето треньори са били до мен, от всеки съм научил по нещо. Благодарен съм на всички треньори, от всеки съм научил по нещо. Преминава през всички юношески формации на националния отбор, като почти няма пропуснат лагер или матч. Има много матча за националния отбор, което е ласкало за всеки един футболист. Още и се надявам да продължам така и да отида в мъжкия национален отбор. На 21 години играеш титуляр в елитен отбор. Как става това? Защо при другите примерно не се получава, а при теб се е получил? Какво толкова си направил, освен много труд? Какво още ще изисква? Ами, аз лично за себе си още от малък имам големи амбиции. От малък много сериозно съм подходил към футбола, тренирам много здраво и мисля, че това изобщо не трябва да ме успокоя, трябва още повече да работя за в бъдеще. Ще те върна към една малко по-неприятна тема. Няма да те питам защо си го направил. Млади сте, забавлявали сте се и толкова, но какво се случи на тази среща? Ами да, привикаха в София, в Българския футболен съюз. Обясниха ни, че постъпката не е била правилна. Ние от наша страна се извинихме. Знаехме, че не беше правилно от наша страна и за в бъдеще това ще ни е като бица на ухото. През свободното ми време обичам да излизам с приятели, да се забавляваме. Обичам също така много да играя тенис на маса. Това ми е също така любимо през почивното ми време. По дискотеки ходиш ли? Ами не, много рядко излизам, почти не. Не ти остава време или не искаш? Ами не искам. Не ми е от любимите места там. Хората до мен са, винаги са били моето семейство, винаги във всеки един момент са били до мен, дори при силни мачове, при слаби мачове, винаги съм се споделял с тях и хубавите, и лошите моменти, винаги са били до мен, също така и приятелите ми, близките им приятели, те също така ми дават една силна опора и ме подкрепят. Възприемат ли те по различен начин сега, когато вече си в мъжкия футбол? Ами не, защото аз отново малък влязох в мъжкия футбол. Още от тогава така направиха очакване да са големи към мен. Никога не ми е тежало и приятелите ми винаги са ме подкрепяли. Никога не са се държали различно към мен. Кои са най-хубавите ти моменти на терена? Ами
първият ми гол в А група за Лудогорец беше срещу отбора на Берое. Това беше може би един от най-хубавите моменти на терена. Друг също така хубав момент се сещам, като играх за младежкия национален отбор. Играхме срещу отбора на Казахстан и губехме в резултата с 1-0. Там също успях да вкарам гол и така успяхме да вземем ценна точка. Казва, че не подражава на никого, но се учи от най-добрите в момента на неговата позиция. Гледам хората на моята позиция, които са на високо ниво, на високо европейско ниво, които играят. Серхио Рамос ми харесва, Джером Буатенк от Байер Мюнхен. Те са така едни големи имена и гледам от тях и се учи. С Мариан Иванов как се сработвате, разбирате ли се? Ами да, с него много лесно. Още от самото начало се разбираме. Не сме имали така някакви проблеми. Мисля, че разбирателството е на едно доста добро ниво и мисля, че ще става още по-добро. Не спира да работи над целите си, а въпросът колко струва не стои в дневния му ред. Има си такива сайтове, има специалисти, те преценяват. Аз каквото се отнася за мен, аз на терена го показвам, а пък тия неща страничните, има други хора, които ги преценяват. Един последен въпрос. Как си представяш след 10 години? Ами след 10 години надявам се да съм направил една хубава бляска кариера. Пожелавам също така най-вече да съм жив и здрав и късмета да е с мен, защото във футбол без късмет не става. А семейство? Ами да, обаче на този етап имам различни приоритети в живота и има време за семейство. Как ще се развие? И дали ще остане и другия сезон в Ботевраца, само бъдещето ще покаже. Едно е сигурно. За краткия си престой тук, Венцислав Керчев се превърна в един от любимците на феновете. Кой най-много ви хареса в мача? Венци Керчев. Ти? Венци Керчев.